Добре, здравейте на всички, аз съм Йоана и днес ще говорим малко за Великден. Великден е празникът, в който ние боядисваме яйца, чукаме се и се биеме с близки и роднини. На финала само един оцелява, той се казва бияч и се забавляваме изключително много. Някои хора правят козунак, други хора купуват своя от магазина. Ако не разбирате какво казвам, не се притеснявайте, след малко ще стане ясно. Сега, Великден е любим празник за България. Аз мисля, може би заради храната, защото българите обичат да ядат. И Великден, тази година Великден ще бъде, само един момент, на 13 април до 20 април. Това е Великата седмица, още се казва Страстна седмица, like Passionate Week. Това е Страстната седмица от 13 април до 20 април тази година. Обикновено хората не работят, не ходят на училище, а имат много сериозна работа да боядисват яйца. Да, всички купуват много яйца и купуват бои. Това не са бои за яйца, но имам такива бои сега. Окей, това са едни боички. Имаме зелена, червена, жълта и така нататък. Боите се слагат в един буркан и яйцата се слагат в боята. Първото яйце традиционно е червено. Първото яйце по традиция е едно червено яйце. Бабата в семейството, една баба, взима червеното яйце и тя рисува по лицето на децата кръст и тя казва да си щастлив, да си здрав, да си червени бузи, засмени и така нататък. Има традиция с първото яйце, което е червено. Това червено яйце, след това не ядем. Не. Това яйце има едно специално място. Яйцето стои на специалното място една година. Една година. И след това взимаме яйцето на една година и го чупим. Ако в яйцето всичко е добре, годината е добра. Ако яйцето мирише или е лошо, тогава годината е лоша. Това е една много стара традиция. Аз мисля, тя не е точно християнска, за да знаем каква ще бъде годината. Пак, червено яйце е номер едно. Първото яйце е червено. Има ритуал с рисуване по челото с яйцето. След това яйцето отива на едно специално място за една година и след една година чупим яйцето и гледаме какво има вътре. Другите яйца може да са зелени, жълти, червени, сини, всякакви цветове. Хората взимат яйцата и се бият с тях. Ние казваме, ние се чукаме с яйца. Това е чукам. Ние се чукаме с яйцата. Едно яйце е най-силно. Това яйце се казва бияч. Той бие. Това яйце е здраво, то няма проблеми. Това яйце е бияч. Обикновено боядисваме яйцата в четвъртък или в събота. В четвъртък и в събота е време за боядисване на яйца. И всички нямат търпение да се чукат с яйцата.
Още едно нещо, много типично за Великден, е козунака. Козунакът е сладък хляб. Има захар, има може би стафиди, лукум, може да има шоколад, различни козунаци. Обикновено хората правят козунак. Те правят много козунак. Много козунак. Те правят цял леген козунак. Леген. Like a tub. Един леген козунак. Цял ден правят козунак. И на финала на Великден всички хора са с големи кореми от яйца и козунаци. Това е просто най-нормалното нещо тук. Ако вие обичате Великден, имате любим ритуал, различен ритуал, може да пишете в чата или да пишете в коментарите какво правите вие за Великден. Хубав ден от мен! Чао, чао!